Кметът на община Казанлък Галина Стоянова инспектира на място ремонтни дейности по инфраструктурни обекти по населени места. В село Розово тя провери обновените два моста над реката, която минава през селото. Около съоръженията са почистени коритото и скатовете. Улиците Освобождение и Искра са асфалтирани. В село Кънчево е обновен мостът на реката, монтирана е нова мантинела. Извършено е укрепване от северната страна на моста с подпорна стена на речното корито, а улиците Пролет и Родопи също са асфалтирани. В село Хаджи Димитрово се довършва асфалтирането на улица Тракия. Поради опасения на местния кмет, че ще се получи наводняване при обилни валежи, кметът Галина Стоянова предложи дейности да бъдат финансирани с допълнителни 12 000 лева, за което ще се поиска промяна в бюджета. До два дни ще бъде извършено новото футболно игрище със средства от предприятието за управление на дейности по опазване на околната среда в размер на 9600 лева. След подмяна на ВЕК в град Крън продължават дейности по полагане на асфалт на улица Орешака.